Здравейте, мили хора, здравейте, любители на българското кино. Аз съм Яна Маринова, актриса, продуцент и благодаря на Чешкия културен център, всъщност българския културен център в Чехия за този фестивал. Аз представям филмите 11-я, в който съм изпълнявам главната роля на учителката Лидия Николова. Един прекрасен филм на сценариста Нико Колев. Така че пожелавам ви приятно гледане, подкрепайте българското кино и така, обичам ви! Състезателка по танци и инструктор по танци, вие сте идеална кандидатура за някое спортно училище. Спецификата на този клас и опита, който имате, ме карат да си мисля, че никак няма да ви е лесно. Госпожо, няма ли да кажете нещо? Да не сте си купила нова пералня. Приключението, което ще живеем заедно, е вълнуващо. Това приключение хич няма да ви хареса, ако не ни слушате. Аз вас!